Избрах да кажа няколко думи за този филм, защото до голяма част Козият рог е, извинявам се за думата, изконно български. Той е част от това, което литературата за травмата, според мен, нарича избраната травма. И част от възпитанието на, ако не на вас, студентите, то на нас, хората от поколението на вашите родители. Израснали сме с този филм. До голяма степен той е бил един от силните метафори, с които ние сме организирали мисленето си за нас сами. Сигурно помните за какво става въпрос в Козия рог. Има един мъж, Караиван, той е куц. Той живее с жена си, Мария, и с едно момиченце, което също се казва Мария. В едно село идва една вечер местни, не искам да вулгаризирам, но думата е точна, местни мутри изнасилват майката, тя умира. В разказа на Хайтов тя не умира веднага, той я завежда в един манастир, където тя скоро след това умира. Филмът е до голяма степен за отмъщението. Ние знаеме как в филма основната цел, мисия и смисъл на живота на Караиван се превръща отмъщението. Но това отмъщение той посвещава всичко. На това отмъщение той къса всичките, изгаря буквално всички мостове с социалния свят, изгаря къщата си, отива да живее в планината, взима дъщеря си със себе си и прави всичко възможно да я превърне в войн. Този войн, който да убива, да мъсти на онези злодеи, които са обезчестили неговата съпруга и неговото семейство. Трагичността на ситуацията, помните, е, че Мария след един определен момент излиза, доколко психологически това е вярно, в момента може би не е важно, но дъщерята напуска, успява да се еманципира от ролята си на войн и се влюбва в едно момче, което, ако гледате отново филма, има го в YouTube, е самата цивилизация. Колкото Антон Горчев, ролята на Караиван, е създаден като див, брадат, крив, безсловесен, Овчарят е почти университетски професор с една гладка брада, той говори относително дълго, той въвежда Мария в цивилизацията и е нещо повече, очевидно, от мъж, той е някаква метафора на цивилизоваността. Трагедията настъпва, когато Караиван убива това момче, за да отклони дъщеря си от този път. В разказа не е ясно дали тя научава за това. Във филма всички знаем, че тя научава, затова и се самоубива самата тя. Това е история за социална травма и за отмъщение, и това, което днес искам да припомня, е, че в начина, по който ние възпитаваме себе си като българи, използвайки такива и други каква е думата, такива и други произведения, високи произведения на изкуството, защото филмът е високо произведение на високото изкуство. Поне до сега не съм срещнал критика
на философията на този филм, а именно критика на етиката на отмъщението. Филмът е силен в това, че защитава отмъщението като безалтернативен отговор на травмата, и в това отношение той мисля, че ни възпитава в един възглед за конфликтите, един възглед за травмата, който има има много голям потенциал да препредава травмата през поколенията чрез механизма на отмъщение. Знаете, Никола и Красимир са ви научили, че отмъщението се активира от емоцията на срам. И че срамът е емоция, която се активира от своя страна, когато е заплашена нашата социална връзка. Социалното изключване се преживява на ниво емоции, на ниво организъм, на ниво дълбоки психични процеси, като срам. Какво ни казва по-внимателното вглеждане в тази история? Използвам тази книга, която също ви препоръчвам. Поетика на българското кино, Красимир Крумов. Може да има и по-добри анализатори на българското кино. Вие се ходите напред-назад. Кино и психоанализа сигурно има колеги, които ви канят на такива разсъждения. Онези от вас, които се интересуват от кино, препоръчвам много тази книга. Красимир Крумов обръща внимание в книгата на няколко много сериозни липси, социални липси в историята на Караиван, за които обаче, които някак си остават незачетени, а според мен те имат много голямо отношение към това на насилието и на травмата да се отговаря с отмъщение. Така както ни до голяма степен ни учи този филм. Ако прегледате отново филма, ще откриете няколко ключови липси. Липсва общността. Караиван няма връзка с местната общност. Липсва бащата, защото Караиван абдикира от позицията на баща и става спътник в живота, както пее Мария Нейкова, след малко ще кажем две думи за текста, на брат по оръжие на Мария, но не и нейн баща. Липсва детството, защото и юношеството, защото то е посветено изцяло на спартанската подготовка за ролята на убиец. Липсва, разбира се, и майката. В толкова много липси, които в този филм сякаш са приети за тази история, не само във филма, са приети за норма, особено важи за филма. Красимир Крумов казва нищо чудно, че лесно се ражда абсолютното зло в лицето на абсолютното убийство. На нищо по-малко от убийството, като отговор на убийството, което е сторено вече. Ако има смисъл да изучаваме социалната травма, то е само единствено, според мен, за да търсим алтернативни отговори на императива око за око и зъб за зъб, на възмездителността, почти като нагон за отговор на травмата, която ни е нанесена.